Ако не съм бременна, няма да бъда разочарована по никакъв начин. Но ако съм бременна, ще бъде едно много вълнуващо приключение. 4, 5, 6, 7, 8, не искам да гледам 9, 10, 11, 12, 13. Идвам, мами, идвам. Ти си много работиш, миличък. Сами, чакай само мама да те питам нещо. Искаш ли да станеш батко? Искаш ли да бъдеш батко? Искаш ли да имаш една сестричка, миличък? Привет, приятели! Един вълнуващ момент от моя живот. Реших, че ще си направя тест за бременност, защото цикъл ми закъснява вече с 7 дни. Буквално станаха една седмица. Трябваше да ми дойде на 11. Не ми дойде на 11, вече сме 18 декември и все още нямам цикъл. Градите ми са доста така оголемени, не ми се гари по никакъв начин, имам болки в кръста, чувствам умора. Не знам дали съм бременна, може и да не съм бременна, защото ми се случи. Случи ми се да си мисля, че съм бременна, защото ми закъснява 5 дни, но не си направих тест за бременност и на 6-я ми дойде. Вече е 7-ми ден, може и да съм бременна. С нощи бяхме с Радостин Ива на вечеря и си говорихме и казах, че нямам цикъл вече 6 дни. Тя каза, утре си направи тест. Да, правя си тест, нека да видим дали чакаме второ бебенце. В принцип правим опити от вече доста време, но нищо не се случва. Да знаете, Самуил една година отне в опити за забременяване. Ако трябва да бъда честна, си мислех, че второто дете ще стане много бързо, защото да, знам, че е много трудно да имаме породени деца, имайки предвид това, което правя в момента, но си мисля, че ще бъде и много по-лесно децата да отминат и след това да се фокусирам на нещата, които искам да развия. Това, което ще направим е, че си купих един най-обикновен тест, защото ако не съм бременна, знам, просто реших, че няма смисъл. Купих си и SureCheck, но този тест струваше 50 стотинки и първо ще експериментирам с този. Ако този е положителен, ще си направи другия, за да потвърдим на Макс, въпреки че ако този е положителен, няма как да не съм бременна, но все пак, нека тестваме двойно. Ако не съм бременна, няма да бъда разочарована по никакъв начин, но ако съм бременна, ще бъде едно много вълнуващо приключение. Така, добре. Правя се теста, защото Самуил в другата стая. Само една секунда. Мамо, да, мамо. Какво става, Самуил? О, ти взимаш мамо тук. Ти гани. Той детето ни е. То почиства миличкото. Ние се чини, не смита ниска. Така. Добре, нека той да продължава да ми. Вижте го, иска да сипва вода, да прави неща. Но да. Добре, отивам да си правя теста и после... само да ти помогна. Окей. Давай, мами. Да. Нека детето тук да поработи. Вижте го, миличкия, колко ми е сладичък. Аз сега ще си направя тест, за да видим. Не знам дали е Baby Brain, забравих си теста. Така, видим си теста. И нека видим какво ще да стане. Връщам се след малко. Така, добре. Готов съм. Взимаме теста. Трябва да го потопя за 15 секунди и пише, че резултатът ще излезе. Така, след 15 секунди изведете, поставете лентичката хоризонтално. Така, където пише Макс, потопете лентичката. Добре, би трябва това вече да ми е много. Така, потапям за 15 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, не искам да гледам 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Боже, не искам да гледам, ама като предния път видях нещо. Не, сериозно ми чакай малко. Сами май ще ставаш, батко. Не знам. Не знам. Може да съм видяла. Оставям ви само да отида да видя Самуил. Чакайте, сега идвате направо с мен. Идвам, мами! Мами, идвам!
А ти сипваш, много работиш, миличък. Ой, тук искаш да сипваш и в това. Айде, давай, мамо, работи. А ти много обичаш да ми миеш чиниите, миличък. И тук да пуснем. Чакайте, че към гейм машини, какво ли не е така. Добре, бе, да ходя ли да проверявам вече? В смисъл, толкова е положителен, би трябвало доста бързо да излезе. Сега, ако е отрицателен, няма да излезе. Този път няма да навивам таймер и няма да чакам. Тук сега сами няма... ти косичката, мамо, направо си я намокрил. Сами, чакай само, маме, да те питам нещо. Искаш ли да станеш батко? Искаш ли да бъдеш батко? Искаш ли да имаш една сестричка, миличък? Една сестричка, мамо. Да натиснем копчето на фурната. Много работиш, мамо, много работиш. Копчето на котлончето не. Добре, чакаме да видим. Хора, вълнувам се. Вижте каква е кочина. Добре. Кофтито при мен е, че постоянно дигам тежки деца. И ако съм бременна, ще трябва да спра. И другото е, че имам планове за развитие, които, ако имам бебе, ще трябва доста да се променят. Но ако имаме дете, то е дар от Бог, защото така ли, че пробваме супер много време, сами се полявам. И не става. Добре, да ходя ли да гледам? Добре, отивам да гледам. Сами сега е момента на истината, мамо, в който ще разберем дали ставаш батко или не. Искаш ли да бъдеш батко? Нещо на детето. Все още не разбира какво е то да бъдеш батко. Добре. Мале, ако съм бременна. Сега ангел. Трябва да мисля как да го изненадам, защото предния му път може да гледате видеото. Му бях купила дрехи. Той има разни дрехи. В момента нямам концепция. Допръщам ли? Боже, ако съм бременна, аз няма да мога да рева, защото не съм толкова емоционална. Не, аз не мога да го осъзная, ако съм бременна. Чакайте сега да помисля. Добре. Между другото, тая кашлица, която имам, е много странна. Защото не съм болна по никакъв начин. Не се чувствам болна. Не ме боли гърлото, нямам хрема, нямам нищо. И същата кашлица има, когато бях бременна с Самуил, почти през цялата бременност, пастична кашлица. Беше много тежко. Добре, обръщам. Ако съм бременна, сега е момента на истината. Нека да видим дали съм бременна. Ако не съм, продължаваме напред. Добре, значи първо ще покажа на вас. Бременна ли съм? В смисъл, аз не виждам. Моля, кажете ми. Да погледна ли? В смисъл, може и да не съм, не знам. В смисъл, ще е малко разочароващо, ако не съм, ще е супер вълнуващо, ако съм. Добре, да виждам ли две линии? Не, стига. Стига, бе, човек. Мамо, аз не мога да повярвам. Добре, бе, хора. Ще трябва да прави втория тест. Искате ли да направим втория тест? Има две линии. Не мога да повярвам. 8 месеца! Знаете ли какво казах на Ангел? Добре, вълнувам се. Може би съм бременна, не знам. Стига, бе, човек. Аз бременна ли съм? Между другото, вчера бях сред много майки и някакси просто си го усетих, че съм бременна. Не знам, просто... Има две черти. Не знам дали се вижда. Не, стига, не мога да повярвам. Ако съм бременна, аз наистина съм бременна. Мисля, че това видео ще отида в тези смешните видеа. Аз наистина съм бременна. Стига, бе, чакайте, че се развълнувах тук. Стига, бе, аз съм бременна. Сега и баща ми звъни, дайте да му дигна направо да му кажа. Майка ми утре стана на 50. И като цяло си виках майката на Ангел, като стана на 50, и съобщихме новината, че ще става баба за първи път. Майка ми от много време ни говори, дайте второ. И то все не става.
И сега на 50 годишната, освен да й кажа, нали? Че става баба. Стиг бе, аз съм бременна. Не, сега всичко започва от начало. Сега корема. Добре. 8 месеца, откакто правим опити за второ дете. Сега беше 1 година и с нощи казах на Ангел 8 месеца. Това е 8 означава ново начало. И буквално ново начало за нов живот на нашето семейство. Чакайте да кажем самия. Само една секунда малко. Така да се... Тавана ми е забавена. Сами! Мамо! Ще ставаш батко. Мамо, ти ще бъдеш батко. Искаш ли да имаш една сестричка? Искаш ли, маме, да имаш сестричка? Добре, аз се връщам, отварям шурчек. Нали те са най-сигурни? Аз съм бременна, в смисъл. То е ясно. Стига бе, човек. Гледайте какво стаса. Тук чертите са просто непоклатими. Аз съм бременна. Стига бе, човек. Добре. Часа е близо 5. Ангел се прибира в 6 от работа. Позаменява на университет и фитнес. Значи кога е, може би, правилният момент да му го кажа. Може би, какво да направим? Как да изненада мъжа ми? Това е една пиар прат, където пристигна с теб. Аз не... Виж са. Нека да се разберем. Нека да се разберем. Бременна ли си? Чакай, какво? Добре да кажеш. Добре да. Тата. Добре. Маричето ли? Маричите ли да закровиш? Ама виж. Какво да видя? Как си сигурен, че съм бременна? Има тест за бременност, аз не разбирам. Слушателя ли? Може да е просто шегавка, да я знаеш. Значи я положително. Чертички, какво да... А ти си уринирала ли си? Какво пише? Тате, нямам търпение да ме гушнеш. Иначе Господа ни е на помощ. Добре, как е възможно да се фанат както риба? Скажи, не знам. Аз също се бях подготвена да снимам, исках с друг телефон. Направо ти казвам, виж как усещам нещата. Мене усети кое е нередното в стаица. Български брат. Мъжко бе. Ти всеки път някакви такива жълти тениски, български брат за мъжко бедо. Не, този път. Виж, вече като веднъж ти се е слушал, вече имаш опит, нали? Не сега доста Магнило, какви са тия жълти тениски? Я да видим какво бело. А това е бебенце. Ой, мои. Еми, супер, честито. Честито.